И тук вече отиваме към една послуга, която аз от самото начало искам да зачекна. Така ли? Да. Каква? А проституцията? Айде бе, къде отидахме ние? Колко хубаво си говорихме? Значи върти с очи, трябва да стигнем до проституцията. Еха. Митови и легенди има за каталозите с момичета за поръчване в модните агенции. Еха, ами както казах а, преди малко, а, митовете и легендите винаги съдържат а, доза истина. Нали знаеш? Най-перфектната лъжа, она, която съдържа, знаеш. А, така че не мога да отръка, защото ти си ми близък и аз не мога да те лъжа. <laughs> не мога да отръка, че това го има. Мога да кажа, че при мен го няма, ама то какво и друго да кажа, но който ме познава и познава работата на моята агенция, знае, особено в един град като Варна, да, да не говорим пък, че България си е едно а, село, без да искам да убия любимата ни родина. Такива неща бро се разбират, така че аз гордо заявявам, че такова нещо при мен няма, но по света го има. Да, да разиграем една хипотеза. Идва едно момиче при тебе, което е много хубаво и ти го харесваш. Подписваш mm -hmm. договор и тя става твоя моделка. Да. И в следващия момент обаче идвам аз, който имам възможности и ти казвам мира, господица Хикс, на мен много ми харесва. Искам да я ползвам, ама не да я снимам. И какво се случва? Ми тихо го разиграваш само час за 18 години, да меко 2005 до, до, момента. Този филм съм го... Играла. Играла, играла, играла нееднократно. И то точно защото понятието модна агенция задължително в представите на хората се свързва и с възможността да си поръчаш момичи чрез заплащане. Тоест, Битувайки, а, този мит, както ти каза, а в, в момента в който аз направих моя, моята модна агенция, айде не веднага, но да речем 6 месеца, 7 месеца по-късно, започнах да получавам такива заявки. Това е шок. Нали, беше шок, вече не е за мен, но няма как да се развенчае този мит. Тоест това, че при мен а, не се е случило, няма се случи, не означава, че мога да променя представата на хората за тези неща. И дори имам а, един много фрапиращ случай на човек, който ми е близък и който до ден не ми вярва, че това го няма и мисли, че само на него му отказвам. До такава степен, нали... Та, какво би се случило? Казвам ти го, защото на мен ми се случва често да водя такива разговори. В началото казвах абсурд, как може, нали, бях така много а, наивно потресена, неопитна, бих казала, в реакцията си и възмутена и много мислех, страдах как може до следващия път. Но в годините се уверих, че това нещо няма как да избягам от него и за да изглеждам по-адекватна в очите на хората, казвам, че просто в моята агенция нито едно от момичетата не е склонно за никакви пари да направи това и че аз не го толерирам и че не мога да помогна. Мога да съдействам за контакт с хора, които се занимават с това и да си оправят а, нали, техните там желания, нагони и така нататък. Казвам на по прост виж каква аз не съм сводник, обаче да. познавам сводници, Дocme. ако искаш ще свържа с тях. Не се шегувам, може да звучи така доста дръско изречено от мен, но си признавам, че а, във времето се принудих да обърна нещата по този начин, защото наистина си давах сметка, че звуча нелепо и никой не ми вярва. Естествено, никой не се е възползвал от това, че мога не да, го направя контакт. Да. Това беше на мой трик, нали, в интерес на истината, а, да звучи убедително, че мога, няма никакъв проблем, има го това, нали, на други места, ще направя всичко нужно, защото той ми е много приятен или близък, нали, услуга ще направя, но не искам да участвам в това. И разбира се, нали, слава Богу, защото ако някой беше казал, окей, нали, дай да видим. си в друга а, ситуация. Щях, да, но нали, не ми се налагал. Ами, какво някой от твоите момичета всъщност реално си, си, си припечава по този начин? Отново съм откровена. Всички мои момичета знаят, и, и не случайно казах, че ние в VIP Fashion Group сме като едно голямо семейство, защото аз първо познавам. Много добре всяко едно от работещите ми момичета. Не говоря за такива деца, минали, заминали, участвали в някоя друга мизварна, минали през курсове, нали? но, но те не са стигнали модели. до точно така, така наречения активен модел. Всеки един активен модел а, аз съм приятел с него преди всичко. Знам. Има ли всичките, гаджета, няма ли гаджета, гаджета е... какво прави в момента, нали, знаем историите на всички. Впоследствие, тези, които се омъжват, нали, имат деца, комуникирам и общувам до ден днешен, съм близка с абсолютно всеки един а, бивш или настоящ мой модел. Няма как да се случва нещо и аз да не разбера. Най-малкото, ако се притесняват от мен и естествено нямам и споделят такова нещо, някой друг ще ги издаде. Нали, това е абсолютно. И те много добре знаят, че ако разбера нещо такова, а аз ще го разбера рано или късно, първо изчезват, смисъл мигновено агентството няма да се свързва повече с нея, а, второ губи мен като приятел и човек, който винаги им помага за много неща, и трето, една дънга си слага, която ще отлъчи от доста готин приятелски кръг и малвата, която ще тръгне за нея, е убийствена, така че тя трябва да се изнася от варна. Или там, където е в който. Нали, защото имаме модели в различни други градове. Да. Тоест, залога е много голям. Така съм ги наплашила от малки. Тоест, ти аз е толериш по 13-14. Не, абсолютно. Аз не толерирам. Не само проституцията, не само. аз ги контролирам контролирам дори и в а, поведението им на против места, в а, алкохол, други субстанции, а, честа смяна на партньори, партнер. ако против ме против защото тези против против се лепват против време. Тоест, моят контрол е като на втора майка. против бих казала, че често. Аз знам повече, отколкото собствените им родители за тях. И, а, и това ме прави много ценна, истински ценна за, за тях. Тоест, когато видя драма, буквално се захващам с едно мия дете и докато не я извадя от дадена ситуация, където е залитнала, нали, говоря в случая в женски род, макар, че я ми много момчета модели, но с тях, слава Богу, не се разправям толкова. Те са ми по-лесни, така, че никакъв шанс. Но, съм имала един единствен случай за толкова години то беше 2, може би 8-9, т.е. по в началото, началото зората, но пък това бяха най-силните години на, на агенцията ми. А, една, един мой модел, в който аз бях инвестирал страшно много, защото беше така да кажем, по-различна, чисто физически смесен происход. А, от нищо я направих нещо, защото аз много се инвестирам във всяко едно момиче, което вида потенциал. Инвестирам страшно много време, енергия, средства, кое е нужно, за да я превърна в а, машина за пари. Шегувам се, не в наистина, нещо, което би било ценно и за нея, полезно и в живота, естествено, и за целта на работата. Разбрах, че в момента, в който славата я нападна, както се казва, след около две години инвестирано от моя страна много голямо, а всъщност тя се е подхлъзнала и е тръгнала точно по този път. Нали, естествено, не го чух от нея, разбрах го, не повярвах, направих разследване, и се установи се, че е така и извиках я на разговор и просто й казах, че нали, отброено от момента на нашата раздява след този разговор, просто не желая по никакъв начин моето име, името на агента с нея, че желая всичко най-хубаво по пътя, който е избрал да поеме и че сега няма да ме разберем, но след години ще осъзнае, че това, което е решила да прави, ще доведе до невъзможност да даде хубаво семейство. Много момичета в а, стремежа си ли да излязат от село и избирайки по-лесния вариант да тръгнат по този път, идвайки в столицата или в някой голям град като Варна, а, не си дават сметка, т.е. готови са на всичко, на всяка цена, за да имат хубави чанти, почивки, а, скъпи а, ресторанти, ще той е бляскав живот и са склонни на, на всичко. Но не си дават сметка, че годините ще се изнижат, че етикета веднъж като е лепнат, той м не се отмива. И години по-късно, защото има много примери, нали, аз в момента не мога да говоря с имена, но разбира се, като човек, който е в тези среди, който знае много неща, а, знам толкова много истории за това как си провалят живота заради един такъв избор. Включително за едно момиче, което години е било в тази сфера, за която ти започна да говориш така в древната изневиделица. Професия. Да. А, и съответно излиза, разбира се, иска да си изчисти имиджа 2-3-5 години, а, не прави нищо, той си извън древната професия. Съответно, среща принца на бял кон, а, сватба, всичко както е по филмите, две деца. Само, че малкият детайл, че този човек, когато се, се влюбва, се захваща с нея, влиза в брак, деца едно-две, той не знае за това, какво тя е правила пет години по-рано и кикс години извън, тоест преди тези пет и става така, че ненадейно разбира. И то по много нали, брутален начин, такъв удръщ, а, като товарен влак, мъжкото то его. То няма лек начин по който да разбереш, да. че жена ти е била... Mm. Така. И, има начини и начини, бе, било е доста така тежко. И съответно това доведе до тотален срив, разбиване на семейството и в момента две речи са супер нещастни, тя трудно се оправя и нещата са много тежки. Защото няма как да избягаш от това минало. Тоест, аз смятам, че всеки един човек а, може да се промени. Нали, може да е вършил много глупости в живота си, а, но има неща, които би могъл да ги. Как да, кажеш, да си ги спести. Да, има неща, които са преодолими така да кажем. И възходящата промяна към добро, нали, а, е нещо, върху което ще се фокусират важните ти хора, за които има значение твоето тъмно и минало, така да кажем. А, дали ще са наркотици, преодолява се след като си изчистен, след като си успял, след като си се преборил, дори нали, казваш, Евала, браво, той е за пример. Дали ще е затвор, Попухол. примерно някакви простоти, които са наложили затвор. Също може. Хазар също може. Но нещото, което съм се уверила, че е пагубно, неотменяемо и непоправимо, това е проституцията при жените. Това не може да е. Ли, то не е случайно. Ти е, е имал на приказка няма бивша така да не използвам думата с К. Така е, да, но дори това е много относително, защото в крайна сметка в днешно време е много трудно да, ако ти попитам какво означава това с К, смисъл какво влагаш този е термин, много трудно може да ми кажеш това понятие или Аз си влагам този етикет, проституцията в него. Проституцията а, е едно. Ама. Ема когато няма пари, а има просто безразборност, поради пориви някакви. Да, това е нещо. Да различно. Когато има пари, то си е ясно названието. Докато другото, нали? Затова казвам, там, нали, по-е. Там е сивата е зона. Света, да, е по-благосклонен, нали, да кажеш, да Е, млади години, луди години, нали? А, не може да се се измери с колко трябва да са, че да не си с този етикет. Но има ли плащане? Ето скъпи, коя камера да гледа Която си избереш. Момичета. А, това е до живот. Рано ли късно? Защото едва ли а, някоя мила дама в розовия период би седнала и казала виж са, любими, мой, аз да ти кажа, защото искам да съм честна, всичко за мен. Нали? И да си каже, че той да е да ясно окей или не е ли окей. Нали? Може да е откровена, ама това ще си го спести. Обаче, някой прекрасен ден това излиза от долапа и води до. Казвам, ги до го, потоп. съвсем. Така че а, не е нужно. По-добре понятието скъ, mm -hmm. отколкото другото, древната професия, защото едното се отдава на буйна младост или нещо си Едното друг. се прощава другото едното не. се прощава другото не да. Има значение. Човек трябва да мисли с главата си. Защото рано или късно си плаща цената. То за всичко е така. Но има цена, дето цял живот не може да платиш.